Здравейте! Аз съм Драгомир Димитров и това е продължение на темата за разширените списъци за контрол на достъпа. Разширените Access листи се използват по-често от стандартните, тъй като те предлагат по-голяма гъвкавост и степен на контрол на филтрите. Например, даден разширен Access лист може да разреши имейл трафик от дадена мрежа към конкретен получател, докато забрани трафик от типа трансфер на файлове за същата комуникация. Филтрирането при разширените Access Control листи обикновено включва източника и получателя на трафика, както и приложението, което се разрешава или забранява за достъп. Приложенията се идентифицират чрез портовете, на които работят, като тук може да използвате номер на порт или ключова дума. Създайте разширен Access Control лист по същия начин, както бихте направили със стандартен. След като е готов, го асоциирайте с конкретния интерфейс и посока. В глобален конфигурационен режим използвайте командата access-list, номер и ключова дума deny, permit или remark и параметрите, които виждате на слайда. Имате на разположение много повече параметри, които ви дават възможност за много фина настройка на всеки ред. В примера тук разглеждаме разширен Access List 103, чрез който разрешаваме на хостове от мрежата 192.168.10.0 да достъпват веб сървъри на портове TCP/8443. Следващия Access List 104 съдържа параметъра Established, което дава възможност рутера да изпълнява ролята на Stateful Firewall. Той разрешава обратния трафик към мрежата 192.168.10.0, т.е. пакетите, връщащи се като отговор от съответния веб сървър. След като сме готови с двата Access листа, влизаме в интерфейс конфигурационен режим и изпълняваме командата IP access-group, номер и посока. В случая и двата Access листа се прилагат на един интерфейс G00, но в различни посоки. Така сме спокойни, че всяка първоначална веб заявка от вътрешен хост ще може да получи своя отговор от съответния веб сървър. В тази конфигурация прилагаме разширен Access List 101, чиято цел е да ограничи FTP трафика от мрежата 192.168.11.0 към мрежата 192.168.10.0 и да разреши всеки останал тип трафик между двете мрежи. Тъй като FTP работи на два порта, 20 и 21, се налага да създадем и два забранителни реда. Последния ред разрешава целия останал IP трафик. Прилагаме Access List 101 на рутер R1, интерфейс G01, изходяща посока. По подобие на стандартните и разширените Access листи могат да бъдат именувани. В случая създаваме два именувани Access листа. Единият с име Surfing, който разрешава веб трафик от вътрешната мрежа на портове TCP/8443 и един Access лист с име Browsing, който съдържа параметъра Established и разрешава обратния трафик. Както вече разгледахме подобен пример, и двата Access листа се конфигурират на един и същ интерфейс, но в различни посоки. Съответно, Surfing в посока In, а Browsing в посока Out. Проверете създадените разширени Access листи с командата Show Access-lists и дали са приложени на някой интерфейс с командата ShowIP интерфейс. След като ги проверите дали са създадени правилно, е нужно и да ги тествате лабораторно и едва след като потвърдите, че работят както трябва, да ги конфигурирате и на реалните устройства в мрежата. Редактирането на разширените Access листи става като при стандартните. По-добрият вариант е да ги имате в текстови файлове, откъдето може да ги вземете при нужда и да ги редактирате. Поредните номера на редовете са добър вариант, ако искате да замените вече съществуващ ред или да вмъкнете нов между два други реда. По подразбиране, ако не окажете номер на ред, новия ред се поставя в края на Access листа и е възможно той да не сработи като действие, ако се открие съответствие на тази комуникация в по-горен ред.
посочения пример забелязваме, че сме допуснали техническа грешка в първия ред на Access List Surfing и вместо 192.168.10.0 сме посочили 192.168.11.0 като source мрежа. Тъй като това е именуван разширен Access List, можем да го редактираме директно в рутера чрез поредните номера. Влизаме в конфигурационен режим и изтриваме първия ред чрез командата no 10. След това посочваме 10, т.е. ще вмъкнем като първи ред вярната мрежа. Проверяваме редактирания Access List и забелязваме, че вече всичко е наред и на двата реда source мрежата е една и съща – 10.0. Надявам се, че темата за разширените Access листи ви е била интересна. Моля, отделете време за да попълните теста, за да оценя вашето разбиране по темата. До нови срещи!